Здравейте! Започва Агрофорум. Местните инициативни групи са модерна форма на публично-частно партньорство, създадени в условията на общата селскостопанска политика на Европейския съюз. Те са двигател на развитието на селските райони. Ето няколко вдъхновяващи примера. Миговете се превърнаха в центрове за предложения, дискусии, разработване и утвърждаване на приоритети и направления за местно развитие. Спецификата на програмата за развитие на селските райони е да финансира проектите на база на възстановяване на разходите. Тоест, бенефициента трябва първоначално по някакъв начин да си намери средствата за своята инвестиция. Било чрез заеми, било чрез заеми от свои приятели, познати собствени средства, което да опише в бизнес плана, който трябва да е устойчив и жизненоспособен в рамките на 5 години, ако няма строителни дейности, или в рамките на 10 години, ако се извършват строителни работи. Процента на съфинансиране от страна на местната инициативна група е различен. За земеделските мерки тя е 50%, за неземеделските 70% е безвъзмездната финансова помощ, а за публичните проекти, на които не генерират приходи, е 100% безвъзмездна финансова помощ. Част от задълженията на местната инициативна група са да информира и да подпомага потенциалните бенефициенти да подготвят качествени проекти, които да бъдат одобрени от МИГА и след това сключени договори с Държавен фонд за земеделие, така че да няма инвестиционно намерение, което да не е облечено в формата, в която трябва да кандидатства. Също така ние публикуваме нашите покани на електронната си страница и в информационната система за управление и наблюдение на европейските структурни инвестиционни фондове в България, така наречената ИСУН 2020. И извършваме подбор на проектите, класираме ги и ги подаваме за последващо преглеждане от Държавен фонд земеделие. Почти на 100% проектите, които са консултирани от местната инициативна група, оценени са, одобрени и класирани, са получили договор от Държавен фонд земеделие. Нашите задължения са също така и да популяризираме дейността на МИК, да организираме различни работни срещи, обучения за нашите бенефициенти, но които те могат да се включат активно, да зададат своите въпроси, да получат практически знания и насоки как да подготвят проектните си предложения, как да ги подадат. И в тази връзка считаме, че тези обучения и работни срещи са много полезни. Категорично местните инициативни групи трябва да продължат своята работа, тъй като вече два програмни периода ние сме разпознаваеми, бенефициентите ни имат доверие, знаят, че можем да им помогнем и да реализират инвестиционните си намерения и всичко това да се отрази благоприятно на местната общност. Това, което се опитваме да правим, е да достигнем до всеки един на територията на двете общини. Опитваме се да сме един вид като ядро, което да обедини хората и да ги убеди в това, че единствено работейки заедно и единствено опитвайки се заедно да решим проблемите на двата района, единствено това е правилният подход. Защото чрез нашите инициативи, които са свързани както с финансиране на проекти, така също и с организиране на информационни събития, на обучителни кампании, се опитваме да привлечем местното население, да бъдат по-активни, да разберат, че съдбата им зависи изцяло от тях и ето има създадени инструменти, които биха им дали възможност сами да решават проблемите си, съответно с наша подкрепа, като и нашата роля е точно такава. Да активизираме местната общност, да ги насърчаваме и да им създаваме възможности сами да решават проблемите на района си. Местните инициативни групи за мен лично, а вече и за голяма част от хората, които са имали възможност да се докоснат до подхода лидер, са една от най-добрите инициативи, която Европейския съюз е създавал. Имаме чудесна работа с екипа на МИК през Обрата Даскалови и не само за това, че сме в една сграда. Аз съм тук, те са на четвъртия етаж. Това просто е един диалог с хора, които разбират за какво става въпрос, докато аз в началото, когато
станах председател, просто не знаех много за МИГа. Това са хора, които се опитаха, които ме вкараха в работа на МИГа, но този, мога да кажа определено, че това е един teamwork, това е една работа в екип, един като пинг-понг се подава на топката, за да може да нещата да върват и да върват чудесно. Този начин на децентрализация, тези средства да идват тук при нас и самата МИГ, самия МИГ да разполага с тях въз основа на необходимостта, която имат общините, не само нашата, където другите МИГове, където са, мисля, че е много добре. Чудесно не е много добре, а така трябва да бъде. Това е един начин да се помогне на малкия и на средния бизнес, да помогнат на общините, за да могат да направят нещо, което е необходимо и което сме задължени да дадем на хората. Местната инициативна група Тутракан Сливополе присъства активно в културно-социалния живот на двете общини. Благодарение на европейските пари са изградени детски площадки и съоръжения, подпомогната е работата на читалищата и местния бизнес. Подпомагат ни и тя не е някаква програма днес като и край. Тя се развива, трябва човек да я наблюдава, да гони и да преценява към момента какво може да се направи. Визията е дългосрочна, да, минаваме следващ период 22-27 година. Ще подкрепим изцяло ръководството, организацията, развитието. Ние имаме полза, вие виждате, че имаме над 20 проекта. И те са със средства отвън. Така, тези 20 проекта допринасят за благородяването, нали, на битовизмите тук в нашата община и започват да се живеем. И тези градинки, всичкото и си е там. Детски площадки, друго. Ето е там, вижте детска градина. Гледайте колко е населена. Населена. Ако я няма МИГа, няма да го имат и нещо. Ако го няма МИГа, еми наистина, разбира се. МИГ Тутракан Сливополе вече повече от 4 години работи на териториите на двете общини и вижда потенциала и възможностите, а не на последно място и желанието на бенефициентите да бъдат част от нашите проектни предложения, респективно от възможността да се възползват от ресурс. Така че в времето, което ние сме на терен, ние сме между желаещите ползватели на средства, виждаме, че няма земеделски стопани, няма сектори в земеделието, които да нямат нужда от европейско финансиране. Затова на нашите общи събрания и управителни съвети коментираме важния момент, че сме длъжни като екип, като организация да поставим новото начало и да надградим стратегията, която е в момента. Едно, че се създават нови работни места, с което помагаме на семейства да се изхранват, но създаваме и предпоставка за по-качествен отдих, съответно и условия за развитие на местния туризъм. Не на последно място и реновирането и съответно изграждането на нова инфраструктура. Това е в две насоки. Едно, че облекчаваме хората в общината и второ, индиректно помагаме на местния бизнес. Именно с печеленето на проекти, съответно и с тяхното реализиране и създаването на нови работни места, могат и се привличат млади хора, които вече наистина от 2-3 години започнаха да се връщат наши местни младежи в Тутракан. Нека да не забравяме, че и с реализирането на проекти, които са през местната инициативна група на дребния и на средния бизнес, също се създават условия за нови работни места и привличане на млади хора, които да се връщат в родния край. Новата обща селскостопанска политика сериозно е засилена обхватът на подхода, водено от общностите местно развитие. За него е заделен 8% от бюджета на нашия стратегически план за развитие на земеделието и селските райони, което е малко над 550 милиона евро. На европейско ниво за стратегии, заводено от общностите местно развитие, са предвидени около 5 милиарда евро. След прилагането им се очаква те да обхванат 65% от населението в европейските селски райони.
Новата реалност в земеделието ще бъде във фокуса на 9-та национална среща на Асоциацията на земеделските производители в България. Авторитетният форум ще се състои на 15 и 16 февруари, а организаторите обещават много отговори за стратегическия план и не само. Вижте още. Най-очакваната агроконференция на Асоциацията на земеделските производители в България се завръща след 2-годишна пауза с богата програма и широк дебат по актуални теми и наболели въпроси от земеделския живот в страната и Европа. Деветото издание на форума ще се проведе под мотото «Земеделие за поколенията в нова реалност». През годините националната среща се превърна в най-значимото събитие, което в началото на всяка календарна година организирахме и давахме възможност на това събитие да се срещне държавната администрация, да се срещне ръководството на Министерството на земеделието, ръководството на Държавен фонд земеделие, представители на Европейската комисия и европейските структури, които носят отговорност за развитието на нашия отрасъл, заедно с българските фермери на едно място да се срещнат и да коментират актуални теми, които касаят развитието на земеделието. Специален акцент ще бъде поставен върху проблемите, свързани с зърнените пазари, продоволствената сигурност и ефекта на кризите от последните 3 години. Ще бъдат обсъдени и прогнозни сценарии за българското земеделие до 2027 година. Сектора има много голямо напрежение, защото една голяма част от земеделските производители са задържали своето зърно, очаквайки едно по-добро развитие, а за сега това добро развитие все още не сме го видяли. Ще си говорим за новостите в общата селскостопанска политика, новите изисквания, които касават земеделските производители, на които те трябва да отговорят. Имам предвид зелените изисквания, въглеродните сертификати и въглеродното земеделие, новите възможности за подпомагане по програмата за развитие на селските райони, новите възможности за подпомагане по СЕП в кампанията за тази година. Основно внимание ще бъде обърнато на кампания «Директни плащания 2023» и на инвестиционните мерки. Има много неясноти относно кампанията за подпомагане и се надявам на това събитие да се даде едно по-широко разяснение. Специален панел, посветен на перспективите и предизвикателствата пред свиневъдството и птицевъдството у нас, ще се проведе през втория конферентен ден. Ще се дебатират теми като епизоотичната обстановка по отношение на АЧС и птичия грип, смущения на националния пазар, нова схема за хуманно отношение към животните и новите европейски изисквания. Начало на събитието ще даде министър Явор Гечев. Презентация за измененията в нормативната уредба на Европейския съюз за нетно намаляване на емисиите на парникови газове с най-малко 55% до 2030 година ще изнесе Атидже Алиева Вели, член на Комисията по земеделие на Европейския парламент. Ще бъдат представени новите възможности за добавяне на стойност към земеделското производство, като въглеродни сертификати, методи за изваляване и агроволтаици. Поканили сме и експерти, специалисти от Франция, които се занимават с търговия с въглеродни сертификати и въглеродно земеделие. Това са нови изисквания, които Европейската комисия налага във връзка с новите зелени изисквания и в България почти няма информация за тези възможности. Разработвайки програмата, сме търсили и сме обсъдили теми, които са най-актуални към момента и които ще донесат най-добра информация за земеделски производители, ще бъдат в полза, за да могат земеделските производители да влезат в новия програмен период по-подготвени на повечето от въпросите, които в момента ги вълнуват и ги притесняват, да получат отговори и всъщност да имат една ясна представа в това какво ги очаква. С бизнес презентации ще се включат някои от най-големите агрокомпании в България. Авторитетният форум ще се състои на 15 и 16 февруари на нова локация в Казанлъшки минерални бани.
Едно от най-значимите селскостопански изложения ще отвори врати в края на февруари. Бизнес и наука ще са в центъра на събитието в Пловдив. Активността в агроиндустрията се раздвижва, темповете на производство стават по-бързи и необходимостта от платформа, на която да бъдат представени новостите в агросектора, става осезателна. На изложението в Пловдив ще бъдат показани много иновации, обещават организаторите. Наука, практика, технологии, техника, продукти, услуги – всичко ще е на едно място. Компании от агросектора от над 25 държави ще покажат продуктовите си портфолия. Внушителни щандове са подготвили участници от Германия, Гърция, Турция, САЩ. Нито една компания не идва без да показва нещо различно. Това е, така да се каже, азбуката на изложенията и ние имаме радостта да споделяме тази радост с изложителите, защото те показват за първи път тук и това на тях им прави бизнес програмата по-лесна за изпълнение от тук нататък. Такава е ролята на изложенията – да подпомагат развитието на бизнеса, намирането на нови клиенти, партньори и пазари. Освен вино и храни ще бъдат показани иновации, свързани с животновътството, продуктивни породи животни, техника и технологии за отглеждането им. Селскостопанска академия ще се представи с всичките си институти. Тези институти дават новостите в земеделието, като им дава възможност да се презентират тук на една изключителна платформа, каквато е панелно предложение. Агробизнесът се раздвижва и това личи, подчерта доцент доктор Иван Соколов. Колкото и кризи да има и каквото да има, миналата година, а и даже на края на годината, правителството отпусна съответните помощи за земеделските производители и това веднага се отразява на панелното участие. Тоест, когато една индустрия се развива добре, на държавно ниво тя силно стои и на панаира. А има и интерес отвън, от чужбина, което не случайно 25 държави участват. Което означава, че те не подценяват този пазар, т.е. още има потенциал в него и те търсят да го прибират този потенциал и да го развиват. Това много пряко се усеща, защото моментално земеделските производители намират средства, с които си обновяват технологиите и търсят повишаване на добивите и така нататък, всичко, което е свързано с производството и с реализацията. Отделно успяват голяма част от тях да реализират на чужди пазари, което също е ценно, а тук намират и своите клиенти. И затова направихме това събитие да е така събрано на едно място, за да може силно да се усети земеделската, така да речем, същност на производствата и на търговията. Деловата програма е свързана с новостите на научно ниво. Допълни доцент Соколов. Ще има презентации на фирми за семена, торове, препарати за растителна защита, както и семинари, които ще допълнят празнотите в закъсняващата информационна кампания по новата обща селскостопанска политика. Общата селскостопанска политика и земеделците – едно неразривно цяло, но и свързано с потребностите на цялото общество. Хранителната сигурност и не само. Ето продължението с Милена Горанова. Ние сме земеделски производители. Ние произвеждаме храна. Тя трябва да излезе на пазара и съответно да отговаря на стандарти, да бъде здравословна, безопасна, да е произведена съгласно изискванията и ограниченията, така че не може да каже аз няма да взема субсидии и ще правя каквото си искам. Имаме си, остават си забраните за изгаряне, остават си забраните за използване на ограниченията за торове и препарати. Така че земеделският производител е отговорен, той произвежда храна. Това, че няма да изпълнява някои неща, няма как да предложи продукция, която не отговаря на качествата. За мен е точно това е механизма да изпълним ние като земеделци, да изпълним ангажимента за осигуряване на по-чиста храна, по-чисти площи, чисти в смисъл от остатъци от минерални торове и БРЗ. Но и там ще трябва малко по-голяма гъвкавост, защото сега са изключително строги условията. Там има едни регистри, в които се регистрират интегрираните производители, техните консултанти. И там наистина ще бъде интересно. Ако успее да се приложи този метод на интегрираното производство на
по-голяма част от стопанствата, наистина ефектът ще бъде и за хората, и за природата доста сериозен. Проблема е, че при интегрираното производство поемаш 5-годишен ангажимент, евентуално ти имаш сито оборот, който трябва да спазиш. Дали ще може да, в този списък с устойчивите сортове да има такива подходящ набор от култури и сортове и ще има ли кой да ги предлага. Дали ще са само български или вносни. Тук включваме и задължението и за междинни или покривни култури. Също трябва да бъдат сертифицирани семена. Въпросите са страшно много. Тези мерки, тези интервенции ще имат ефект само наистина, ако се прилагат масово. Да спаднат в подпочвените води нитратите, да няма натрупвания на остатъци от пестициди в храната. Но за да бъдат масово приложените, трябва да бъдат разбрани и да бъдат лесни за изпълнение и достъпни. Стопанството на Милена Горанова и съпруга и Борислав през последните 6 години бавно и полека се насочва към технологията NoTill. Инвестирали са в подходящите машини, в сеялки за директна сеитба, хедери, валяк уникат за терминиране на покривните култури, изработен по техен проект. Експериментират постоянно с препарати и торови норми. Общо взето се учим на метода проба грешка. В района на Кнежа миналата година условията са били екстремни. 132 дни суша. Добивите са били катастрофално ниски, около 30-35% занижени в сравнение с предходната година. Именно NoTill технологията е помогнала за запазване на този макар и редуциран добив, обясни Милена Горанова. Новият Карбамид Плюс, третиран с инхибитор на уреаза, повече азот за растенията, ниски разходи при торене, по-малък риск от загуби, жизнени и здрави растения, опазена околна среда. Corteva AgriScience, глобалният иноватор в земеделието, предоставя на фермерите най-високодобивните хибриди царевица и слънчоглед с марка Пионер. Почти всеки земеделец в България отглежда хибриди царевица Пионер и всеки втори слънчоглед Пионер. Optimum Aqua Max царевични хибриди, високи добиви и печалба, включително при стресови условия. Високоолеинови експрес-толерантни хибриди слънчоглед само от Пионер. Доказали се в практиката и нови високодобивни слънчогледови хибриди от всички технологии. Инвестирай сега с налични комбайни New Holland CR. Избери своя нов комбайн New Holland с бонус 10 от единствения официален вносител на марката за страната Interagri България. Получаваш 10% отстъпка от стойността на допълнително оборудване за закупената машина, 10% отстъпка от сервизно обслужване за закупената машина, 10% отстъпка от резервни части за закупената машина. За повече информация посетете търговската мрежа на Interagri в страната и на телефон 0700 46 666 или interagri.bg. Да си поговорим за NoTill в приятна бизнес и делова атмосфера на Агра 2023-та. Фирма Агримат ще представи изпитани и доказали се през годините по българските полета NoTill машини, разположени на площ от 400 квадратни метра, както и новата си визия. Заповядайте в Трета палата в дните от 21 до 25 февруари, за да видите пролетни и есени сеялки Пиеро Бон, компанията, която разбира важността на добрата сеитба. NoTill адаптери за царевица Алочис. Стрипер хедери Шелбърн. Жътва с Шелбърн днес, по-високи добиви утре. Заповядайте на NoTill щанда в палата 3 на Агра 2023, за да видите машините, с които трябва да бъде оборудвано всяко NoTill стопанство. Агримат. Всичко за NoTill.
Работка, който закупих, е едно много хубаво съоръжение, което се използва много добре в моята ферма. Ползите са това, че той може да работи в непрекъснат ритъм на работа, но аз конкретно го използвам основно вечер, когато няма в фермата работници. Замества труда на двама души, които трябва да работят с паростройки, с вода и така нататък. Управлява се естествено след копиране на дадения терен на помещението, той се върви сам по дадената програма, която сме му задали. Новият Карбамид Плюс, третиран с инхибитор на уреаза, повече азот за растенията, ниски разходи при торене, по-малък риск от загуби, жизнени и здрави растения, опазена околна среда. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ще се видим отново след седмица.